Овесени ядки. Познати още като здравословна храна, но имат и много полезни компоненти в козметиката. Те имат много благоприятно въздействие върху кожата и косата със своите натурални съставки. Ще ви кажа 5 неща, които може да приложите в ежедневната си рутина. Това е успокояваща маска. Овесените ядки имат много противовъзпалителни свойства, които спомагат за успокояване на раздразнена и чувствителна кожа, смесени с йогурт и мед, като маска за лице, за пилинг. Овесените ядки са натурален ексфолиант, които чистят мъртвите клетки, без да я дразнят, смесени с водичка и някакво масло за нежен и успокояващ пилинг. Овесените ядки имат увлажняващо действие, защото те подпомагат задържането на влагата в кожата. С това си свойство те са чудесен компонент в кремове и шампуани. За вана също е възможно да се ползват. Добавени с топла водичка, имат успокояващо действие на сърбеж и раздразнения при псориазис и при екземи, както при възрастни хора, така и при бебенца и дичица. Добавят се в козметичните продукти, в много шампуани, балсами се включва екстракт от овесени ядки, защото той има много успокояващо и хидратиращо действие. Кожата видимо става много по-мека, хидратирана и косата много по-бляскава. Овесените ядки са богати източники на антиоксиданти и с това спомагат за извеждане на свободните радикали от организма. Ето как, добавяйки овесените ядки в храненето си, не само ще бъдете по-здрави, но и ще имате много по-красива кожа и коса. За още повече такива видеа ни последвайте и ако имате желание, се запишете в първия коментар за безплатна консултация и съвети от наша страна. Бъдете здрави!